приятели! Останете заедно с нас, за да се порадваме не само на чудната украса и на коледната елха. Насладете се и на празничния концерт. Ще чуете изпълнения от Владислав Петров Николов, Павел Джантов и детски танцов състав Димон при Народно читалище Христо Ботев Белене. Всичките през следващите минути ще се погрижат за вашето настроение. А сега ви оставям с техните изпълнения. Нека ги посрещнем с аплодисменти! Приказка. Снежна вечер срещу празник. Баба приказки разказва. Там от севера далечен, в бял кожух облечен, два елена хвърковати, впрегнал той в шейната, кош играчки натоварил и насам подкарал. Днеска утре ще пристигне, няма шум да вдигне, само златните звънчета с трепетни гласчета, посред нощ и сняг и вихър ще прозвъннат тихо. Той над всеки дом ще мине, всеки му в комина дар ще пусне и нататък ще лети с шейната. Ни иде лампа да не светне, всички мирно спете, ще го видите на съне, щом звънчето звънне. Мими, Памела, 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 Памела. Ябълка дата страна.